Я нам заметила письмо. Как это там на столах? Что он как? Под Будапа. А, я думала, что не мама, это же там. Снимаем ли? Снимаем ли, Виктория? Снимаем ли, Димпати Поше? Не мога да хвана, ако допада. Аз мога е там да застана. Да ти изкъпеш ли? Ти не ли къпат нож? Не. Не сте никогава отдолу. А, много е готин. Право, не ставам. Ето се на кръсти взето. Ето се на кръсти взето. Como le puedo decir,
Всеки да се спася, ако един нещо. Имаме хотел. Хотел.